Днес в дискусия за здраве ще говорим за храненето при децата и младите хора. Има ли някакви регламенти за това каква храна се предлага на територията на училищата? За разговор по темата сме поканили доктор Стефана Бранкова, която е педиатър и детски ендокринолог, и господин Александър Лазаров, който е директор на 127-мо училище в София. Дискусия за здраве започва сега. Казваме добре дошли в студиото на доктор Бранкова и господин Лазаров. Доктор Бранкова, която е педиатър и детски ендокринолог, и господин Лазаров, който е директор на едно от столичните училища, 127 училище. Добре дошли в студиото. Радвам се, че приехте поканата да гостувате при нас. Благодаря за поканата. И аз благодаря за поканата. Добър ден на всички. Искам да ви попитам, храненето е изключително важно и все по... така актуално като тема. Може ли да ми кажете, първо може би към господин Лазаров, с какво се хранят днес децата в училищата? Ами, с какво ли не, ако мога така да заключа. Те нямат търпение да получат това, което искат, и всъщност може би нямат изградени навици от страна на дори родителите вкъщи, в семейството, и всъщност каквото и да пожелаят, те искат бързо да го получат. Това се отнася и за храната. Не се замислят точно какво искат, просто виждат нещо и искат да го получат на момента, без значение дали е сладолед, някакъв десерт, нещо друго. Така че считам, че наистина се хранят с всичко. И не мисля дали то е здравословно и как се отразява на тяхната физика, на тяхното състояние здравословно. Разбирам ви. В последно време така е... Една от пандемиите, според мен, които се очертават, това е затлъстяването при децата. Това е една световна пандемия. Вие виждате ли, забелязвате ли при вашите пациенти, че налице нещо подобно като тенденция? Затлъстяването в световен мащаб се превръща в наистина в епидемия и е изключително значимо социално страдание. Около между 30 и 50% от децата са с различна степен на наднормено тегло до екстремно такова, което да изисква и медикаментозна намеса. Причините са доста, като основното е, че в големите градове, където е по-разпространено като проблем, е много лесен достъпа до фабрично произведени висококалорични храни и е ограничена двигателната активност. Значи, първо, те са много лесно достъпни. Второ, изключително улесняват ежедневието и на родителите, и на децата. И наистина те смятат, че всичко, което поискат, което им привлече погледа и вниманието, трябва да го получат на секундата. Другия фактор, който е много значим и не трябва да се подценява, е стресовата обстановка, в която растат децата. Това са натоварени учебни програми, които водят до оправданието, ами аз нямам време. Нямам време да си приготвя храна, нямам време да спортувам, нямам време за нищо, освен да отида на най-близкото си място и да изям това, което ми е пред поглед. Другия стресов фактор е напрежението в семейството, ако има такова. Дали ще има скандали, дали ще има липса на един родител по какъвто и да е повод, всичкото това се отразява и на децата. Разбирам ви, в този ред на мислите, като така децата по-голямата част от времето всъщност прекарват съответно в детските градини, след това в училищата. Има ли някаква нормативна уредба, след като, нали, виждаме, че децата днес наистина се хранят с това, което искат, не се замислят върху това какво е полезно и какво е вредно? Има ли някаква нормативна уредба, която така се спазва специално в училищата и която така помага за това децата да се хранят по-здравословно и правилно? В различните училища има бюфети, кухни, най-различни места, които предлагат хранене на децата, в зависимост от организацията на самото училище, имат изключително много ограничения в това какво могат да предлагат и как да го предлагат. Респективно имат и много проверки при нас в София град от регионална здравна инспекция. Така че там не могат да предлагат храни, които съответно са по определен списък вредни за нашите деца.
Същото се отнася и за програми, по които работим. Примерно има програма на Министерството на земеделието, училищен плод, училищно мляко. Там има конкретни специфични изисквания за качество, на което трябва да отговарят всички продукти, които се предоставят на учениците. Но въпреки това, ето аз давам пример. Забелязва се много често, когато предоставяме на децата, да кажем, някакъв плод, дори кисело мляко, и те решават, днес не искаме да ядем ябълки, просто ги оставят. Дори ми се е случило киселото мляко да не искат да хапнат. Качеството е добро, ние го проверяваме. И той ефект е малко на доминото. Едно дете казва, не, няма да ям ябълка, и още 13-14 също отказват. Тук, нали, въпреки усилията на колегите да му обяснят каква е полезната страна на това да хапнат един плод, един зеленчук, те просто отказват, не искат.